Какво мислиш за отношението, което получаваш към себе си и не само към себе си? Какво е усещането за самия екип? Как го усещаш ти? Ами, вашия екип е като едно семейство. Това, което на мен ми направи впечатление при първите ми няколко идвания в новото ви място, новото ти място, защото то вече не е ново за теб, както и за мен, усетих, че така, наблюдавайки отстрани твоите колеги, твоите колежки, вършат работата си с много любов. А това винаги си личи. Когато един човек обича работата си, той няма приема просто като работа да я свърши, да се махне от главата му, а по-скоро отделя внимание, отделя отношение, т.е. проявява отношение. И нещото, което ми направи силно впечатление е това, че всеки един от вас много държи на най-дребния детайл. Това ми прави впечатление не за друго, защото аз самата се занимавам с интериорен дизайн, а там детайлът е изключително важен и тези неща ги отчитам. Винаги.